Манджаро, дивото зле. Започва. Кой сте за първия старт? Айде! Е, как ме е засече! Траха ми го дава тука некъде, ма. Нищо не виждам. Некъде видя ли ленти? Невероятна сексуална игра. Уважаеми зрители. Смеем ли да спрем? Победа! Победа! Добро утро, здравейте зрители. Добро утро, не виждате. Порката има нещо от гачен ключ, му трябва водопроводене. Гармина ми вика, възстановен си на 57%. Аман. Първанов успех! Подобно! Тя, че то с нашия ма праща с горите някъде. Как си? Супер! Я си заключай тук малко, не са косми да са... Така. Вито 6-то класиране. Първи. Първо място. И с оглед на това, че отбора Витоша се готвят за шампионата на шосе най-вероятно. И надясно по трасето за бягане. Къде си е? Да, има? Да се видиме на подиума днес, ама да си зад мен. Да. Здрасти, Марти. Фрага няма ли? Тук е, бе, тук е. Техническата. Мария техническата. Ти си го знае. Първото изкачване, т.е. стъпало видно. Продължава, може би, около 13 км. Дай. Първо спускане и реално след първото голямо спускане започва основната част. Това говоря за дълго, последното спускане. Добро. Доста стръмно и ако е леко кално, се доста хрускаво, внимателно там. Заради ли батерията? Веса. Така ще помоля бегачите малко да се съберете да сам. Елкъмпионът. Ако желаете на мазин. Къде си е? Здраво. Желаем. Готвите ли трасето или още е раничко? Готово е. Ще има малко промяна. Малко промяна ще има. Миналото година беше топ, така че това ще надграждаме. Ай така. Та година по-топ. Да. Бегачите да дойдат. Точно така. Ще им хареса много. Успех днес. Успех и би заварим. Да. Ето я. Фотограф номер едно. Утро. Чай, че вън и бързаме. О, на се. Успех се желая. Кой да питаме? Да ли питаме? Празните бутилки. Не знам. Някакви въпроси, някакви... Не, не го питай него, молим ти. Кръстин ми каза да не го питам тъпи въпроси. Чакай, ще питам съдията. Само да го намерим. Господин съдия, един тъп въпрос за тия, дето не слушахме конференцията. Стартовете са как са? Смисъл... 9 часа, 62 км. Дългото. И 10 минути след това, късно. Значи както е по програма, нали? И отпреде са лицензираните. Добре, мерси. О, някой некъде падал. Ей, я виж един трансалпиец. Здрасти, Стас. Тя ми батерия. Батерията ми е море. Ще кара сингъл спид. Ой, 56. Трябва да правиш едно на едно за уикенда. Не знам. Зад мене. Карайте внимателно и желая успех на всички. Така, Мадаро, готови ли сте за първия старт? Айде! Погледайте малко тези твои гачи. 3, 2, 1. Удри! Карайте внимателно на тука само 62 км. Де се заврех от средата и аз чувствам се ужасно некомфортно. Виждаваш всеки ти. Викаш да свиквам? Да. Мръсни, нема, говорите. Има задна камера. Ама не работи, да. Ей, добре, че има контролиран старт, че да си пуснем задната камера. Ей, тръгнахме! Добре, такъв старт ми харесва. Как ме е засече!
На финал аз ще те засечем. Беше да е прекрасно, а? Аз на Казанлъки, така не беше при мен, аз там бех на умирачка. Чао, дано те видя пак. Хайде, успехите. Хайде, Борко! Давай! Давай, че можеш! Не ми вдигай адреналина! 49 км! Не! Не остана! Ей, сега до 3 часа се прибираме! Давай, давай, не дишай! Не дишай, само си мисли как ти дишираш, дигаш ръцете! Давай! Ах, фрага! Ето, фрагуйте! Ето и къде са! Ето! Да си! 10 оборота надолу! Давай, мачкай! 2000 вата!
3000 вата. Добърно се дигна, бе. Да, не има ли камера? Да. Сега ще се появи на сам. Някой бързо ли, ако иска да замина? Аз бързам, но не мога да замина. Аз днеска съм такъв малко комедиен. Айде, Рисо! След всеки бър има изпускане. Стара римска поговорка. Да. Слагай на първа, за да ни буташ. Кой ме записа на този тижък спорт? Какви хубави спорти има? Шахмат, народна топка, футбол. Лягаш 3 минути, смаш 10 000 евро. Изкарат зимата. Днеска да изкарат. Не ли падната и тъкач. Боре, колко малко? 8 км, 330 денивации. Сега е малко равно. Ето е хубавата гледка, бе. Почваме игра на пръстчета. Хубози! Страхотно! Пак баирчето почва. Моето любимо село. А, не, бутилки са, просто... А, от това можеш да си сложиш, да. Я ми дай една количка. Ето, заповядай. А, благодаря ви. Оп. Бързате много. Отиде подиума. Айде. Айде, лек път. Малко. Пиленце, стой си там, пиленце. Къде по дяволите това, бе? Траха ми го дава тук някъде, ма. Нищо не виждам. Некъде видели ленти. Трябва да пиштите нещо. Е, там има ленти, да. Е, окей, това отбивка. Bye-bye.
Карай, бе! До метро обратен. Обратен. Добре. Сме. Продължаваме. Красота, красота! Фърчи, фърчи, момче! Мразим коловози, бе! Кибани коловози, бе! Няма ми видимо. Бойце, е малко чиста линия. Сигурно сме тук. Като нема, друго че сме тук. Ай, влез нека в ритъм, а? Много дълъг това мач. Само 2 часа на края. Ау, как приятно напече! Какъв ад! Уважаеми зрители! Ад! И тука ми вика лево! Каква там ни страва, бе, бате? Някъде! Добре дошли в Долно селце. Уелкъм! Мразим коловози, бе! Да натопиме малко. 2 км, 200 мегаватца. Тегава работа, печето.
работи малко. Бутай, бутай. Бутай. Какво страдание, какво страдание! О, признаме тия байри! Друга бира! О, ще живеем! Майка ти! Красота, уважаемые зрители, красота! Айде да умреме, като за последно. Ние вече сме умрели. Ето я, батко, водата! Живот! Санчо! Браво, Санчо! Гениална идея! От организаторите да се нафърля вода! Гениална! Браво! Хеба! Невероятна сексуална игра, уважаеми зрители. Невероятна. А, враг. Или не. Нека от късите. Не баш враг. Защо трябва да умираме сами крамонче? Защо? Какво става, момче? Искаш ли нещо? Нямам ги краката. Майко, майко, майко! Майко! Дали не се настраха? Ще се отепаме за един дудовски, бе. Мале, мале. Мале, мале. Мале, мале. Втори жълт картон, Първанов. Втори жълт картон.
Браво! Как па точно сега ще настигна, бе? Как па точно сега ще минавам? Отясно! Си! Живи сме! Паднал бе. Айго. Дяло. Дяло. Лябо! Ясно! Ляво! Си! То що ми викаш, че минем? Изказвам служебни благодарности за спестените метри. Добре, добре. Ляо. Там си. Ужас. Само Дулски го е накарал това да дойде. А, фраго е, а? Да злорадстваме. Айде, фракче, ла, моето момче. Прагира ли го е? Да, ето го. А, браво, чакам го са. Победа! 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 Браво, момче. Тук бех. Само като видях по-бутане. Само като гледах. Ще те изчакам. Сега умирам! Да. Много фрагирам. Не, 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 това ти беше. Нямаш как да не ме фрагираш. Аз толкова не съм бутал на коме мина. No. Само като ударихме първата стена с бутане. Край. Нема ритъм. Жегата, даже мисля, ще умирам по време. Да? Да, е вълнично. Буквално си мисля, това не е библейски, това не е закон. Точно също ще казах, не е християнско библейски, само това си повтарях през цялото време. Тъмън да репна и виждам педалско джерси. Викам, а! Фрага! На края на изкачването. Викам, аз ще го хвана на спускането и един за кой го изправих, го знах в дерето. Кормилото криво, изправям такова и той ми вече ми отвори край. Мене спаси това, че бяха оставили вода отстрани. О, невероятна идея, че. Аз почти навсякъде спирах. Невероятна идея е това с вода. Жалко, че за тия най-отзад няма да стане вода. Може би, че не са най-нуждаещи. Само се представям по тия чели пътища надолу как си карал. Надявам се, че не си се метнал някъде. На добра дума. Аз бех на колелото, но бях в някаква неестествена поза. Виж по нещо по-дълго и гадно трасе и пак е вати малко. Искаш ли да те водим на чешма? Да. Викторчо, ще ми дадеш ли едно блиц интервю прогноза за Витошицо? Топ 3, времето на победителя и твоята цела. То може и да е едно и също последните две дена. По-интересно, ако се лигаваме. Ама са, айде не си показвай, моля ти се, телесата са. Снимам. Да. Белите чорапи с джапанките, бате. Важно е, че чорапите са до очини. Глей, всичките си изкарали верните. Лошото е, че аз ги дойдах за 4. За 4, за 4. За 4 играеме. Аз трябва да се прибирам до Софт. Двама от тримата най-бързи на 39 км. Ето това Мишо трябва принципно да получи тук една специална статуетка. Защото е най-бързи от всички. Ще си има един спомен от Маджарово. И на първо място, моля да заповяда Александър Мархолев. 1 час 59 и 26.
И на първо място е Жорката Желев, 2 часа и 3 минути и 7 секунди. Жорката снощи не дам доколко са пиха Биди и пиха Юзо и това. Явно помага, какво да кажа. Награди за него от Декатлон и Веломастърс. И на първо място ще помоля да заповяда Георги Балабанов с точно 2 часа и 50 секунди. Той е един истински анонимен велополит. Добре, и за да приключим 39 категорията, ще трябва да наградим и електричарите. Днеска летя с 70-80 км по трасето, даже ми докладваха, че е павка от цигари. Докато я карал, значи смятай как върви тази електричка. Мария Маринова, 4 часа, 42.56. Почти 1 час разлика между нея и Венци. Преминаваме към мъжете, аплодисменти за дамите. Това трябва да е Митко от Сливен, ако пра или не, въртам. Друг е. Само да показвам. Браво, аплодирайте Дани Дуновски, той е днеска нашия шампион. И вчера на побито на Хикстелто ги скъса. И на първо място нека да победа истинската легенда в аматьорското българско колоездене, най-добрия видеографър, така да речем. Борис Първанов! Звукай цяло за Борката! Благодарение на него са гледате по клипове и в YouTube. Така че той малко или много има големи заслуги за това да прослави аматьорското планинско каране в България. Така че благодаря Борка, ела, добро каране наистина. Днеска имало е борба. Най-бърз. При мъжете 40+. Аплодисменти. Деца вика, още малко и ще удари и Дубовски, ама... Удари го! Удари ли го? Нали ти каза, че е бутал? Аз съм по-добър бутал. И на първо място е Калин Русев, който си взе наградата. Дъртия Вело Раптор, бърза 6 секунди. Иветка разцепи и днеска. Иветка е толкова корава, че прибори всички и ще получи една специална награда, един камик. И на първо място нека да заповяда Христо Златев, 3 часа и 48 минути и 46 секунди. Категория 50+, на 62 км дистанция. Здраве. А? Живи и здрави. До година. До година пак. Да. По-голям състав. Ай, че съм жален.